Здравейте на всички, аз съм Симеон Стоянов, продължаваме с лигата Бъре. И сме 20 шаковци, защото аз като утна и всички като утнем много шаковци. И от сега се почва спама на W. Да, бате, аз не си взех Word. За какво ти Word имаш W? Как ще? Какво го насолихме капанчета. Аре се продължаваме с капанчетата. Чакай, аз ще ги съда там. Аре да строим магистрала. Айде! Не, слушай, като дойдат миньоните ще стане тегаво. Аре насам магистралата. Аре. Какво го насолихме? Бате, стой назад някъде тук. Само те не знаят, че аз тук сложих лайно. Вау! Той не го нацели в храса, нали знаеш? XD. Шако пезва. И залог. Покук. Тива майка. Ти майката Ева. Ти майката е във вика. Айде! The fear on you! Бате, нека като дигнем втори левел, аз знаеш какво дигам? Инста еба. И аз? Че да видя дали добре снимаме, за малко ще съм афка, защото съм намалил графика. Че ти служиха кутилки. Че малко, че аз... Аз имам 5 фарм почти само от кутилки. И аз бе. Бате, лак! Бате, какво се сере, бате? Бате, имам чувство, че това е урф, бате. Аз... не беше. Бате, няма ме биеш, бе, буку. Мислих да взема. Спускам. Обаче тая грама кефи, какво и два да отбора си взеха такива чеки. Това е много просто. Да, бе. И ние имаме АП и АД да също. Знаеш ма? Шит. Опа! Опа! Леле, котиката как щеш да го убия? Не знам, бат. Сега си представи какво ще става, като вземем и камуфложите. Той Те ме има. кютата. Опа! Опа! Бат, аз имам телепорт и сега за телепорт. Аз 10 секунди ми трябва. Така ще го оставя. Шако, бат. Да, бат, с една дума шак. Забавна игра. Имат джунгър 3 АД и 1 АП. И ние сме така. Не, ние имаме 2 АП. Кой е другото освен мене? Някакъв Кияги се пише. Той е... мидлейн. Бате, по кутийката ми фарен. Но ме кеф.
Бате, аз какво го мислех? Да, аз имам най-много форма. Аз съм напреднал. Аз старам да фармим. Не мое. Трябва да се спомене на магия. Сядам. Какво си размене, бе? Добър. Добър да го е. Охо. Това клонинг. Фулкрит, так се връзка. Аз съм по... Не съм. Не, чакай, аз не знаем, бе, че има. Бати по път. Шако срещу шако. Знаеш какво ще мръса? Да сложим един пинквард. Това е някакво инстакур за Шаков. Бате, казах ти, че там кутийките са ОП. Да, бато. Опа. Това беше страшно, дето сложих. Ей, те фокусват мене! Уау! Да, аз съм на две. Сякаш да знам какво правя. Де, такова е няко. Опа, как си? Нищо. Давай. Какво фокус от мен? Дават. Кефът ме, ба. Аз да не, ти знаеш какво ще да правя? Да. Зоня. Може също си. Не, ба. Не, шефо, ба. Ба, това видео ще стане яко някакво. Дават, Някой гледа колко са тролерски, бе. Аз знаеш ли какво ще правя? Нали, пускам си Q-то и ултвам в Q-то и така само излиза клонинга и те мислят, че си истинския. И изведнъж се появява някакъв друг, сяка си ултнал, стил пласа, бе. Да, видя какъв демидж набрах, бе. Те фокус от мен, защото да не повече демидж съсето, бе. Аз виж къв демидж ме легла. What the fuck? На двамата заеби. Не можах аз да го ценя. 140 на 90 и нещо едва. Просто аз съм бил мати демидж. Бъде 51 първи. Аз си гледам към демидж биеме това. Опа, те го направиха с пинкварда, бе. Да, ти купи пинквард. Каква мисия пиеш се? Бисок ли ще взимаш? Имам над 1050 и това е знак. Взимам и червен трилки, мани. Опа, батик, защо? Кой играе с Шако с Игнайт, бат? И двамата са с Игнайт. Бате, виж ги, бате, жалкарите, бате, Игнайт, бе.
Shit! Де са ми бия хипер много демидж сета. И аз бия малко повече. Стига ми си гепва фарма, бе. Чех, трябва ми. What the fuck, никой не го знае. Аз се сира по тук. Да си така слаб като тебе. Добре. Чай. Две, едно. Колко шаковци има, бе, се обърки. Yes. Еба, това. Колко тия шаковци е истински, бе, давай, иде. Lord of Shaco. Ай... Колко шаковци има, бе, майна? Колко шаковци? Боре, кой тия шаковци оригинал? Кой фалшив и кой шак? От 20 шака, какво искаш? И те имат се джингъл шако, what the fuck. Шако по принцип джимба се играе. Ама не мога да разбера кой е Шако, Шако! Някакво Doom Summoner 1800 и нещо двата демици наблъскал, за да мога да бие някъде. Въпреки че Шако първо се прави хидра, нали знаеш? Знам. Ама бате 1500 голда излъж. Ти има 60 нещо това. Път виж никакви сме троли, бат, не. И всички имаме еднакъв атак спид. Аз си знаеш. Чекай да го ебе. Това беше яко. Двете трябваше да ми го стави тези катака. Това е тъпто, че ми бият много демещи. Аха. Вау! Това беше хипер. Аз ти казах, че хращето е много добре. Аз в някакви пъти идеята за Шако правя. И аз знам. Че? Ама бат, аз бив сър така. 200 вече. Това е мея пето между. Браво, Шако. Шако в атака! Ти Ела са това. сложили такива на търата, разруши. Аз сера тук и се баквам. Няколко викам, чай се и сера и се прави. Имате Шакото, после седи в леса! Леле, как мислех, че ще му хвърна? Бати демиджа правят. Аз първи айтъм, знаеш какво си купувам, ма? Ти разбира, аз ти казах всъщност. Някакво зоня. Yes.
разбрах, как си знаех, че това е истински. Знаеш как разбрах, че е истински? Как? Ако имаше бъф или... Игнайтнах го и той си игнайт си личеше, че е истински. Това си трошно. Още ми е чудно как и двата тия пикнаха шако. Бат, те щях да го убия, както някъде на по-малко от едно барче. Бат, я ще чуш, това не ми ти има пикна шако. Критвам 6. Обряха им човечетата. Не. Вау, по-го критна, аз го убих. Чак се. Чак се. Не стана това, което се опитвах. Масов бой на шакота, брат. Брат! Шакота! Колко е? 1, 2, 3, 4. А супер, какво е истински? Не знам, what the fuck? Бъд... Трошкина, бе. Бат, аз си направих най-велики айтъм, бат. Пинкварда. Не. Зоня. Зонята е толкова екзидива. Това пето, какво ги прави, what the fuck? То би повече дивич от мен. Той все пак. Аз съм почнал с зоня. Аз бе 95 вървам ще отдаде, бе. Да, тъй кето ми бият към почти 400 дни. Може малко ще го стигнем на 500. Ще е толкова танкъв? А, но много ми харесва двамата обесика така, ами аз го взимам като той е, бе. Защото трощиния до чия, бе. Бате, какво моето човече агресира, уби неговото? И тауъра, и онова не ми да биха толкова демидж, колкото умеряха, бе. Аха. Бате, видя какво умеряш? Това е шако, бе. Хаха. Дали как? А, не видим. Опа. Ама няма пак да стане това, което се опитах. Пак ще умра. Какво се опиташ да кажеш? Исках тъпия клоник да избухне в него, защото... Уф. Бате, аз само съм гледал как играят чако, бате. Лъжи. Отмътна плата. Оу! Паси тъп. Аз мислих, че е другия. Добре, статик. Аре са хидра. Ма какво другите шако от Никера, да? Да, ама забавно. Бате, с това ще си окача, бе.
Каква си яхте игралата? Нали? Дай се шако това. Да пълна са. Покайтиш миньони. Ти ли беше то, дето превърча, бе, Боре? Да. Някакъв шако превърджава. Абе, ти това трябваше да го заснеме всъщност. И да направиш някакъв монтаж, бе. И щяхме да се сложиме долу в описанията, бе. Чак монтаж не. Повикаш? Чак монтаж няма. Бати, аз имам. Така. То топлен шако ни кери, бе. Твой двамата... Вау. Кула. Те ще го направи. Бате, то бил фалшив, бе, да го еба. Oh shit. What the fuck, 4? Заебил! What the fuck? Те... Какво става? Какво беше тази сиромажия, бе? Бате... Бате, нещо трябва да пробваме, да се правим на фалшиви. Да бе, да вървим към тях, аз това се пробвам, ама не става, бате. Не мога да го правя. И нали като тръгнат да ме бият и като стана малко кръв, пускам зония коник да прави. И аз викам, аз съм шако. Ама нема стане, бе. Абе, Боре, ти по там специалния си език, какво иска, раба? Втори западен ли? Да. Едвам четворка. Ти получи ли също като този западен другия? Испански. Бате, аз бе. Бате, и аз ще да изкарам двойка. Ама аз защото бях болен, бате, не можем да те пиша. Опа. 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 Бати това как му изкритнахме. Гледаш ли са? Гледаш ли? Гледаш ли? Опа. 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 Гледай майко. Да, си майко. Чшш, в уста тук. Широ машия, брат. Знаеш какво? О, ето стана! Много ясно. Добре! Добре! Какво става тука, бе? Без да се чуя. Някакъв дом съмънър си влачи клонинга. Мръсен базен. Дум Summoner изключва факта, че има кой. Ма да има. Оцеляват! И оцелях, И оцеляват! Значи, харесвайте хора, споделете с приятели, абонирайте се, направете всичко и чао!